истината е Силвия, просто... Жестоко парче, жестоко парче и веднага, аз тук отвътре ми напира да пуснем веднага едно видео точно с Силвия Кацарова. С нея си говорим за промените в живота и с нещо, което е изключително характерно за нея. После ще ви обясня защо, какво е моето виждане за нещата. Усмивката. Защо усмивката ни прави някак по-красиви? Силвия Кацарова! Хващам ви по време на концерт сред много приятели. Много обичам тези сборни концерти, защото наистина настроението е прекрасно. Не бях виждала Тони, брати Аргирови, още много други приятели. Смятате ли, че именно това умение да можем да живеем в настоящето е сред най-силните, защото губим много време или за миналото, или в тревоги за бъдещето? Мисля, че страхът е този, който може да ви вкара в една тъмна сила, така го обясняват тези лекции, които обичам да слушам, духовните. Не бива да се страхуваме и трябва да се доверим на Твореца за всичко, което ни предстои, защото с страховете си ние чертаем друга съдба. Даже можем чрез тях ние да променим и линията на живота си и да бъдем нещастни, защото на практика ние чрез страха дърпаме към нас нещастието. А колко е по-хубаво човек с едни хубави мисли, позитивни, да се зарежда сутрин с молитва, да благодари, че е жив и здрав. Между другото, здравите хора много забравят да благодарят на Всевишния, че са здрави. Веднага се гмурват в проблемите, нали, воинствено настроени сутрин, всички са изнервени, бързат. Но какво? И да бързаш на къде. Ако си направиш една стройна програма и я следваш, аз съм забелязала, винаги когато имам много ангажименти за деня и си направя един график, прекрасно. Всичко върви и е на 6, както обичаме да казваме. Много е важна организацията, човек как ще си планира деня, даже и живота. Смятате ли пък, че има такава цикличност и нужда на определен период от време, задължително да правим промяна някой на 5, на 7 години? Имате ли вие някакво такова число или време, което си поставяте за нови цели? Това е много интересен въпрос. Не съм се замисляла, но може би без да съм го усещала така вътрешно, както и вие го определихте, аз сама си набелязвам събития, които работя върху тяхното сбъдване и си правя план, график за годината, нали? Какви концерти ще имаме, каква песен нова да направя, визията за годината, даже едно отслабване, това също е нова визия, нали? Едно подстригване, това за гала ли беше? Гала, кога ще се подстригваме? Лято идва. Само цвета да не сменяте. Не, оставям в клуба на блондинките, защото особено ако паркирам много лошо и си казвам, ей, блондинките така паркират. Между другото, ако успяваме да търсим винаги шегата, закачката, да сме по-весели, усмихнати, както Норбеков казва, ама защо сте толкова намръщани? Знаете ли колко сте грозни? И като се явите при Твореца така грозни, може и да ви върнат. Моля ви, не забравяйте усмивката. И трябва винаги да сме усмихнати, за да изглеждаме красиви. Наистина усмивката много променя, особено жената. Чертите стават много меки. Скъпи жени, пролет идва, подгответе се за нови надежди, мечти, любовни изживявания. Защо не? Никога не е късно човек да е влюбен. Дайте да се събудим за живот. Ох, тая Силвия трябва да стане коуч за добро настроение. Трябва да стане коуч, но тя наистина е така. С теб знаем, че сме излизали с нея. Просто е страхотна е Силвия. Да, ама като се качиш горе при Твореца, ако си намръщен, ако те върне, къде ще върне? Това е въпроса. Не ще се върнеш пак на там, откъде си дошъл. Така, че се усмихме. Което може да не е съвсем лошо в един момент. Да, но и тя говореше и за тия работи, за планиране. Но пак се сещам за това, което казва. Какво беше? Човек предлага, Бог разполага ли? Би имаше една такава история. Така че е трудно да планираш съвсем живота си. Както и за тази прословута промяна. Искам да говоря за усмивката, но само за промяната ще вкарам едно изречение, защото тук последно време много говорим за промяната. Ако спомняте, и с Кали имаше такъв. Да. Това качели, да не знам, може би
може би при жените е малко по-силно изразено, тази така наречена промяна. Бе, усещам, че трябва да променя нещо, аз трябва да променя, да направя нещо със себе си, не знам, прическа ли ще бъде, какво ли трябва да направя. Ако става въпрос за някаква кардинална промяна, тогава наистина е по-трудно, но ако си промениш прическата или примерно ако си била от търговец на ябълки, примерно почнеш да търгуваш круши, това не е чак такава генерална промяна, с която да, нали, да се гордееш и да изтъкваш и да казваш, аз промених всичко в живота си едва ли не, защото през определен период трябва да се прави промяна. А за усмивката, като ставаше въпрос, усмивката наистина, освен че е най-обезоръжаващото нещо в света, нали, колкото и да си намусен на някой, колкото да отидеш така, ако той ти се усмихне благо истински, ами ще поумекнеш. Но това, което искам да кажа за нея, спомни си тя, когато дойде в Аз обичам България, спомните си това предаване преди повече от 10 години, тя дойде в моя отбор и аз тогава казах едно нещо, което си е моя теория, аз заставам 100% зад нея. Силвия Кацарова е най-усмихнатия глас в поп-музиката. Слушайте я как пее, слушайте звука, който излиза и вие през цялото време ще доловите една усмивка. Не тази усмивка, който е вокалният тип усмивка, нали, да пееш на усмивка. Това го има. Усмивка в излъчването на този глас. Слушайте и гласа и ще видите. Една топла усмивка през цялото време. Независимо дали песента, пак казвам, независимо дали песента приема е минорна или тъжна, дали е весела, там има една усмивка през цялото време. Това, което казвам, съм съгласна с едно и с друго не. Абсолютно съм съгласна с това, че човек трябва да направи много добра организация и да си планира нещата. Аз продължавам да мисля, че това е важно. Също като не е в началото на годината, си казвам тая година, направя това, това, това. Вярно, че човек иска пък Господ или съдбата решава, но е хубаво и даже във всекидневието да си организират. Но не съм съгласна, че живота може да се планира. Защото всекидневието може. Целите, които си поставяш, и това е добре да имаш. Идея, както идея, аз обикновено така правя, казвам, ще напиша книга, ще направя. Слагам си такива цели и се стремя. Да. Но живота не може. Защото живота основно включва отношения, лични отношения, изненади, неудачи, работи, които никога не си предполагал. Живота е трудно. Просто да нещо се планира. Да, много трудно да правиш плана. Представи си да си украинец или руснак и да си имал някакви планове за тази година. Те са отишли на кино. Аз затова съм за краткосрочни, постижими цели, които си зависят. Теб, но да кажеш, аз до 3 години ще съм едикът. Не, до 3 не. Това е вече много напред. Не, по-скоро не избива да си поставяш целите в период, в някакъв, нали, в някаква рамка. Ако до 5 години не стана еди, какво си, нали? А по-скоро трябва да си поставиш самата цел. Искам да напиша книга. И почваш да пишеш книга. Да. Примерно, крайната ти цел е книгата. И всеки ден започваш да казваш. Всеки ден почваш да си планираш вече деня. Тоест, можеш да планираш деня си, но не и живота си. Поставяш цел. Точно така. Окей, да. Защото има много. Има много хора, които се оплакват от напрегнато всекидневие, от много ангажименти и трудности. Не, че не е така. Но забелязвам, че хората не са се научили да си подрежат бе 2-3 неща и си ги преследваш. Иначе казваш, ох, днеска колко много неща им да свърша, би я да ги отложа. Това също като че ли е това мода. Искам да кажа. Това също като че ли е мода. Много често се случва това нещо, особено с млади хора. О, страшно много работа имам. Просто как ще свърша? Боже, колко много работа имам. Почвай да вършиш. И това е така, като в един момент се усещаш едва ли не е много по-значимо това, че имаш толкова много работа. Точно на тебе ти се е паднал. Еми, имаш работа. Щом имаш работа, както се казва народната приказ, магарето, колкото го натоварят, толкова може да върви. Ти преди малко дето говорихме за спорта, нали? Много хора се отказват да спортуват и като им се доспортува, ма така и също и с работата, като им се доспортува много, като им се доходи на спорт някакъв, сядат, чакат да им мине и пак си живеят. Съгласна с което каза ти, защото има някои неща, ти просто трябва да ги свършиш. Да, нали, имаш много ангажименти, не можеш да отхвърлиш. Ами, нали това казваме? Да, ми той защото каза, толкова си се натоварил, толкова ще носиш. Не, аз казвам за тая мода в повечето млади хора, които казват как си, страшно много работа. Ама такъв е света в днешно време. Просто наистина. Винаги е имало много работа да се върши. Ема, това е най-хубавото, че всеки ден някой ти предоставя великолепна възможност да го излъжеш. Как си и ти почваш. Ми добре. Задачки, нали? Стрижи, давай, задачи, много. Проекти. Проекти, проекти, да. Вижте, изглеждаш някак си ангажиран, работиш. Точно това е. Да, изглеждаш по-тежък, по-важен. И въпреки това, колеги, на края на деня трябва да сме благодарни, че имаме възможност да свършим цялата тази работа. Виждаме, гледаме, ходим и си вършим работа, което е чудесно. Но тук заговорихте за промяна и че нещата не могат да бъдат повлияни.